Имам иглички, такива иглички, така трябва да правя. Седне така отгоре сега. Оле, ужас. Значи аз като свира всеки път имам иглички. Оле ли си чувствам крака? Здравейте хора, човешки Мило. шакарак, приятели! Днес с моите приятели Стани и Стефи ще си похапваме. Така, приятели, как сте бе? Добре сме, нагласихме се. Вчера бяха Оскарите и Флапата днеска ни се обади да снимаме видео и решихме да коментираме днес фешън Foodpanda. визиите. Поръчай Да. сега. Понеже стане гладен, си поръча двоен вариант на пицата. Ние с Абе, Стефи казаха ми, ще... че много била голяма малката и... Доста си е голяма Сега- смисъл, щом масата не ни стигна. Мани, тук са ни столове. Сега ще коментираме Оскарите, понеже това е Вие топик гледахте тема. ли ги с нощи? Защото аз ги гледах. До 3 часа стоях и гледах Тя в 3 дискусионното часа са студио. почнали. Да, знам. Аз гледах червения килим. Там кокомявки едни коментираха и... Аз не успях да издържа до 3 часа, обаче след това ми разказаха, че е било доста клюкарско. Направи ми И лошо са нахулили впечатление. Били Айлиш, Да. което... Нашите Боже. български коментатори, да не ги коментирам аз тях как изглеждат и въобще на какво ми лъхат. Ама И защо тръгнаха толкова- да коментират Били Айлиш как изглеждала, как пеела, как това, как Това е толкова плоско. Защо коментираш нещо, което се е доказало? Засрамете се. Нали? Сега ще ми нахула аз. Аз също не харесвам Били Айлиш толкова много, че да съм и супер фен, обаче да тръгнеш Извинявайте, аз съм с нейн мърч в да момента. плюеш някой е така, само защото не го разбираш, само защото е зад океана и няма да те разбера какво говориш за нея. В смисъл, тя дори няма да си направи, тя не знае къде се намира. Дано да разбере и да дойде. Та сега какво ще правим? Ще гледаме снимки на селебрититата на червения килим, нали така? Точно така. И ще коментираме. Трябва ли да им даваме оценки? Да, разбира се. Трябва. На мен ми каза, че трябва да стана. Часовника няма да стана. Само да кажа. Кой ми направи, нали, кой спечели Оскар, Паразит, Да, Чакайте, чакайте. Южно- Преди да кажете, понеже аз не съм ги гледал Оскарите, искам да предположа. Да. Мисля, че Жокера ще е взел доста награди. Ами Повече взе този очакваха главния да вземе. актьор. Взе за мъжка роля. Да, той наистина се справи много добре. Но, въпреки, че на мен Жокера не ми хареса толкова много като филм, въпреки, че имаше дълбок смисъл, просто не е моето нещо, но актьора беше много добър. За да изиграеш такава роля се изисква наистина актьорско майсторство и според мен беше си заслужено. Брат Пит спечели за поддържаща роля. Да, имало едно време в Холивуд, Да. на Тарантино. Аз го гледах 2 пъти този филм. Първия път на кино, някакси не ме Заедно го впечатли. гледахме. Да, някакси не ме впечатли толкова, обаче втория път го гледах и започнах, нали, така да намирам интересни Честно мотиви, казано, знам. според мен, за да вникнеш в един филм, не е достатъчно просто един път да го гледаш. Трябва ти няколко пъти. Що се отнася до филмите на Тарантино, трябва да се запознат малко повече, защото той има скрити послания, връзки с другите филми. И въобще там нещата са малко на друго ниво. И това може би е филма на годината, за който казваха, че се очаква да спечели много Оскари. Аз не съм доволен, че за музика не спечели на Frozen, Замръзналото кралство 2, Кой защото... спечели за музика? А Лейди Гага спечели ли нещо? Леди Гага беше миналата година. А. Тази година спечели за музика... Кой спечели? Не знам, аз Забравих. днеска Обаче- не гледах хайлайт за музика. Обаче на Frozen саундтрака на втората част беше много добър. Даже мога да кажа, че е по-добър от на първата част. Да, наистина, и аз съм съгласна. Еми, неща. клюките, смисъл, надявам се да видя Били Айлиш тук, защото не съм гледал, както казах, Оскарите и ще ми е интересно да видя с какво се облекла, защо се е нахулили така. И започваме с Лея Сидо. Сидол. Според мен така ще е ти Ами как. аз не виждам там. А поне виждаш ли роклята? Виждам, че е нещо бяло и ниско. Нискобюджетно. Отдалече ми прилича на Скарлет Йохансън, която между другото е най-скъпо платената актриса за Скарлет 2019 Йохансън, година според Forbes. 44.5 милиона. Го искаш? Тя е облечена в Луи Витон. Така ли? Ага, да си пише. То си пише, бе. Оле, това са 83 снимки. Колко и давате на тази? Дайте по-бързо, че да утре ще е това видео. Ще се Ами аз не я виждам добре. Тя тук се е сляла с бекграунд. Оле, пишете. Колко да му О, дам на маслино! Колко да му дам на момичето? Аз си давам петица. Нали от 1 до 10 или от Да. 1 до 6? Колко? От 1 до 10 ги оценяваме. Бе, чиста тройка, ай. Следващата. Че си разместих тук. Аз си дам микрофона. 4.
О, какво е това? Шарли? Шарли Шарли Стерон. Стерон. Много е красива. Dior Haute Couture. От Couture. Много добра. Бих и дал Много 7. стилна. Ма черната рокля винаги е стилна. Въобще не ми харесва тази рокля. Как бе, баджака се показва? Гледай каква осанка Аз харесвам има. Шарли Стерон, между другото. Супер актриса. Имаше Атомна блондинка, много хубав филм с нея. Да. Но на мен тази рокля не ми харесва. Ами, не е кой знае какво, роклята. Доколкото я виждам, девятка. Много красива жена. Девятка. Ние всяко извинява и даваме оценка за красотата или за роклята. Но тя има... Красотата е особено нещо, всеки е красив Ама сам да, по ама себе тя си. просто излъчването и начина, по който върви погледа, всичко то, стъпване, Къде то, си я видял, крак, как? 1,50 Депресирах съм. Ами ях тази пица. И Марк Ръфало. Сънрайз и Марк. Евала на тях. Какво да кажа? Извинява, едно жената се едно е сложила покривка. Нощница, Перде. нощница. Перде. Като Не цяло, ми харесва. и двамата са за четворка. Четворка, аз съм дал. Рей Романо и Ана Романо. Тия не са Рей за там. Романо... Чакай, къде сме ги гледали? Никъде не... Аз не ли... Добре се тая. Не ми Не ми харесва. харесват. 2. 3. Това чисто перде, трябва да се закача отзад. В този турския Стига. магазин, чакай, в този турския магазин има един такъв десен за завеса на Оле. хубаво ще се вържи тук. Перфектно. Флапата смята да сменя завесите. Малко Ще им обстановката, къде да. Споделете ми долу в коментарите какъв цвят перде ще ми отива на фон. Като на тая роклята. Така, вижте. Оскар Исак и Алвира... Айзак. О. Айзак, окей, се тая. Много. Значи, жълтото не на всеки стои. Когато си много бял и сложиш жълто, изглеждаш болнав. Особено когато имаш розов подтон на кожата. Иначе жената... Тя е като полярна мечка. Не, хубава е жената. Симпатична жена е. Хубава е жената, но роклята с цвета на кожата и... И може би той Не. трябваше да сложи едно токченце, че тя идва по-висока от него или така ми се струва. Да. Това е фейл малко. Няма значение. Половинката ти като стърчи над тебе и се чувстваш като царя И от те Шрек. комплексира. Глупости. Честно. Това са някакви неща от Пантивека. Давай следващото. Това тук не ми харесва. 2. Така брутално. Сега долу в коментарите ще ни хулят нас. Те тук само плюскат, пък коментират останалите. Може да си го позволим. Така, какъв е то? Куентин това е Тарантино. Това е Куентин Тарантино. Само заради името му давам седмица. Значи аз не мога да разбера какво толкова трябва да рейтвам на мъжките костюми. Той е нищо. черен Смокинг. Да, Черен стилно. И до там. Така, Корантино... Корантино... Да бе! Малко с уважение. Том Ханкс и Рита Уилсън. Значи жената изглежда добре. Много ми харесва. Жената, да, жената, Много ми добре. харесват и Тук двамата. вече има стил. Папионката при мъже е дръско. Винаги съм харесвал папионка, може би повече от... как се казва това другото? Смокинга. Не бе, вратовръзка. Аз им дам на тях... Аз давам тук 9. Да, и аз давам висока оценка. Давам 9, 8. защото много ми харесва контраста в тена на Рита с роклята и която е едно такова платинено, едно перлен цвят. Такъв. Според мен много отива на жени, които са по-мургави и имат тен. Такъв цвят. Много ми харесва. Така, Леонардо. Ами то какво да му кажем на мъжки костюм? Той беше ли номиниран за главна роля? Не знам. Той, честно казвам, ако трябва да го сравнявам с Брад Пит, който е малко по-възрастен от него, Брад Пит се изглежда 10 пъти по-добре от Лео. За мен, аз не съм фен на Леонардо Ди Каприо. Аз обаче винаги съм му харесвала филмите, в които участва и някакси той винаги си ги е подбирал, не е така на... Великият Гетсби, да. Великият Гетсби, Генезис. Генезис! Това е любимия ми филм. Вълка от Уолл Стрит не ми е любим. Титаник. Да, Титаник. Култов. Но наистина на мен като цяло Леонардо Ди Каприо ми харесва като актьор и като държание пред... И освен това, между другото, инстаграма му е супер социален, така че той е... Да, той се развива инстаграма. Кажете вие в коментарите кой ви е любимия актьор, филм. Препоръчайте ни нещо да гледаме. Някой ден, когато сме свободни, да го гледаме. Така е. Адам Драйвер и Джоан Тъкър. За първ път ги чувам. Не ми харесва роклята на Тази рокля много ми е натежава такава една. Тия флорални мотиви на това бяло нещо... Бяло, черно и флорални мотиви. Как да се не се комбинира качествено. Звучи ми като палитрата на дизайн в студентски град бар.
Тия съм една моментална тройка. 2. Така, Скарлет Йохансон. Ево, Скарлет е много добре. Много ми харесва. Цветъра на роклята не ми допада на мен обаче. Не. На мен ми харесва. Освен това, тя е най-скъпо платената, така че и да я харесваш и да не я харесваш. Това, че е най-скъпо платената, нали не е фактор. В момента в тази оценка, която правим, то е ясно, че е много добра актриса. Много ясно, че е фактор. Дали го харесваш или не е човек. Какво са правите и двамата? Ще пия за Скарлет. Значи трябва да сме честни и обективни. Какво? Ти не му даде висока оценка на Леонардо, защото не ти е любим актьор. Ако беше Брат Пит. Друга песен щеш да пееш. 10. Много ми харесва. Харесва ми роклята. Единствено, може би трябваше да е малко по-тъмен теней, но 10. Ми харесва. Хубава жена, какво да дам? Хубава жена, участва в клип на Джастин. Аз съм за осмица, защото роклята не ми е не ти говори. Не ми говори нищо. Марго Роби. Тя е в Шанел. Красива е. Роклята не ми допада, обаче Марго Роби я харесвам. Много готина. Къде сме я гледали? Тя не беше ли в бомбата? Бомба. Не, това са трите руси жени. Не, Харли Куин! Марго Роби май, да. Тя е Харли Куин, да. Освен това, тя е имала на време в Таймин Холивуд, да. Пак Оли е малко така... На мен роклята не ми харесва. С това бижу по средата, въпреки че Марго Роби е много харесва. Талия има, гледай. Машала, червено червило. Плюй да не участваш. Червеното червило просто то си е за Холивуд. Отварят. Не. Много те отваря. Чак не можеш да се затвориш после. Бри Ларсън. Харесва ми. Да. Тя е в Селин. И в България, като бижута. Тя иска да бъде Батман. Да, като малко Дарк Вейдър, модерен стил на Дарк Вейдър. Много хубава жена. Женски Дарк Вейдър. Гърдите се раздалечени. Какво ми ни сълзи? Май не казах за жена, че е лошо до сега. Само нас пердето. Брат Пит. Виж сега Брат Пит, сравни го с Ди Каприо. Ди печели. Да, бе. Този човек е на 50 и 5 години. Вдъхва респект. Според мен не можем да ги сравняваме, честно казано. На каква база ги сравняваме? За смокинга ли? За какво ги сравняваме? Аз го сравнявам базова красота. Не мога да ги сравня, защото двамата си имат своите особености, участват в различни филми, които имат смисъл, които ме кефят. Аз съм фенка и на двамата. Но знаеш ли кой от двамата е спал с Анджелина Джоли? Не, знаем всички. Дайте да видим какви пластични операции предлага, защото аз мисля поне 5 да се направя. Аз се консултирах. Аз не съм толкова хубав. Да спрем да гледаме холивудските звезди. Поне да бъдат жени да гледаме поне. Добре. Така, Машелага или на някой, който го знае, бе. Само на 17. Ким Кардашиан била ли е? Оли ми тази кобила. Гледай я. Много ми харесва. Значи тази е чиста амазонка, бих казал. Ако те разчекнеш, ще разчеква. Киано Ривз и баба му. Стига, бе. Киано Ривз е стилен. Жената ние виждам много е светла и тя се е сляла с деколеца. Тя е една. И аз много не я виждам, но тя е първата, която виждаме с панталони с сако. Ева ще кажа на тази жена и ще замълча. Този спечели главна мъжка роля. Аз как го подминах така, без грам колебания. Добре. Хоакин Феникс. Чакай бе, не спечели ли е този от Джокера? Той ли? Той знаеш ли колко много е отслабнал, когато е трябвало за тази роля да влезе? Оле. Много нездравословна. И как го подминах така? Аз много изразителни очи и поглед има. Много ми харесва на мен как се изигра ролята, въпреки че не ми хареса филма толкова много. Въпреки че беше дълбок и смислен. Как може да не ми е харесал сега, нали? Не ме хубаво. Пенелопе Круз. Пенелопе, тя ми е любима. В Шанел е тя, в Шанел, но с те перлички на талийката. Защо на едната цица е бяло? Защото има роза, така се закачат на сватба през 1980 година, така се закачат розички тук. Мисля, че можеше и по-добра рока. Това е точно во време! Можеше и по-добра рока. Въобще не ми харесва. Шанел, какво става, бе? Шанел Кутур ли? Изложили се сам. Да, на мен ми стръпна краката. Рене Зелуегер. Давай удари, мексувай ме на глас! Ти малко нататък с краката ти.
Че си мъж на всяка ръка. Ай, кой си хълца? Кой хълца? Опа! Панама... Джеймс Кордън. Не, тая рокля е готина. Сега няма какво да си говорим. Хубава е роклята. Малко ми е Елза стайл. Да, хубава е роклята. Харесвам. Хубаво на те не отива. Само това синьото коланче. Да ти кажа, на мен ми харесва. Допълва се това синьото коланче. На мен ми харесва, защото изпъква на нейния тен и на роклята и това е някакъв като детайл. Да. Вие сте прави. Мани ли умалява ръцете да носи това портмоне? То трябваше като кавалер да го вземе той да го носи. Да, ще си го носи под мишница, бе. Да. Каква оценка давате? Аз давам 9. Аз си давам 10. Първата ми 10. Да, бе. Значи в Флапа разбрахме какво харесваш. Да. Пухино и флъфи. Джанел Монае. Харесва ми тази рокля. Дава ми седмица. И на мен ми хвана окото. И в нея нещо ме смущава. Все едно е слезнало от железница, нещо желязно, дето се... Принцеса на желязото. На мен много харесва тази рокля. Ами да, виж какво е всичко метално. Не знам, има нещо, където ми напомня на килия. Има... Тя е една затворницата. Заточеница. Такава си една. Не, хубава е роклята, интересна е и според мен си отива с цвета. Ето я Били Айлиш. Аз като цяло харесвам Били, защото стила е супер уникален. Няма друг, който да се облича така. Това няма спор. И ако забелязвате... Как са и направили корените? Ами тя по принцип е светла, според мен не е доста лесно ще и хваща боята. Не е като нас. И освен това ми прави впечатление, че ногтите за първ път са черни, винаги са някакъв друг цвят. До сега с черни ногти не съм я виждала. Но като цяло тя просто е уникална и не се влияе от това какво е модерно и каква е тенденцията в момента. Със сигурност нейните стилисти се влияе. Няма стилист, тя винаги се обличала така. Няма стилист, айде моля. Не, няма и пиар, сигурно. Сигурно има стилист, но просто казвам, че стила винаги е бил такъв. Не е някой да й казва как се облича. Пантовките са много готини. Това са обувки, но приличат на пантовки. Кецове. Готино е. Кецове, пантовки. Следващите са Клаудия и Финиас. Финиас е брат на Били Айлиш, а Клаудия е негова годеница. Аз си следвам в YouTube, много е интересна. Така ли? Да. Тя е ютубърка ли? Да, жива и здрава, ама не са... Готина двойка са, смисъл хубави са. Ето те примерно са в Гучи. Били беше в Шанел. Само заради обувките на тази джапанките й давам минимум осмиц. Дигам нагоре сега. Да, аз не знам. Даже си е бойдисал и пръщата на... много ми харесват и двамата. Харесват ми. Общата ми оценка за тях двамата, плюс нейната осмица и неговата, 9,5. Айде. Демек четворки е за двамата. Да. Виж как ги сметна. Това са малките кристалчета. Минали са покрай кристалчета, да ти кажа. Някой парди. Познайте кой от трима ни пръдна. Те не са го чули. Може и да са го чули заради това. Кой е това? Пололей? Аз мисля, че това не трябва да я коментираме. Въобще. Това е каца. Скачаме я, този и него, тия китайци, бременната и не. То храст не. Флапата да ви кажа е най-суров от всички. Така, Кели Рипа, Рипа, къде е Рипа? Ма вие сте супер гадни! Аз си ядох половината пица само, не мога да изям цялата, много ми дойде. Рипа. Това е супер интересно. Това беше хора. Някой пак пръдна. Си си питал кой ден. Идея мърч да си купите от неговия мукбанг. Що не си сложи мукбанга? Да. Съправих. Айде да го преснимаме на много. На теб ти имаш материал за снимкания. Да, ние нямаме. С какво ще ги поздравим приятелчетата ни? Тях да пеят. Обаче се седих, че вече е друга песен. Поздравяме ги с Малибу на Майли Сайрас. Аз ако мога да се дигна сега, както ми са сванали краката. Получих иглички. Майли Сайрас специално за вас.